За съжаление, досегашната ни номинация върви с негативна тенденция, трета, пета, шеста. След проведени разговори, консултации, става ясно, че българското правителство трябва да даде шанс, да подходи отговорно, да даде шанс на кандидат, който по наша оценка, след проведени разговори и консултации, има сериозни шансове да даде повече сила на източноевропейската група, да има своят генерален секретар на ООН. Положихме огромни усилия, не само ние, президентската институция, външно министерство. Знаете, това е една изключително сложна процедура. Действително, повтарям, и госпожа Бокова положи много усилия. Аз дадох пример, когато госпожа Румяна Желева като външен министър кандидатства за еврокомисар и още на първото негативно представяне я оттеглихме. Дадохме миналия път последен шанс да видим още веднъж какви ще са резултатите от последното гласуване на 26-ти. Резултата е с едно място надолу и ни изпреварват вече доста страни, включително и жени. Тъй като в тези негласни договорки, които има там, е хубава жена от Източна Европа. Преценяваме, че, а и след разговор с много колеги, считаме, че това ще е по-успешна кандидатура. Гответе се за тежки компроматни войни срещу нас, така че затиражират много лъжи, но мисля, че това решение е право.